От 19 до 21 декември в Букурещ се проведе турнирът по футбол за деца, родени между 2005 и 2007 Sparta Winter Cup. При отлична организация и съдийство, набор 2005 на русенския клуб Аристон с треньор Мартин Друмев изигра общо 6 мача и записа 6 убедителни победи с голова разлика 20 на 2. В първия ден малките футболисти имаха 3 мача, като победиха съответно с 5 на 0, 3 на 0 и 2 на 1. През втория ден те спечелиха двата си двубоя с 3 на 0 и 4 на 0. На финала те победиха румънския Пантелеймон с 3 на 1. Вратарят Даниел Николов взе индивидуалната награда за най-добър страж на турнира. Най-малките, родени през 2007, се класираха на пето място.